се. Приятели, посреща ви нова година. Остават 10 секунди от 12 през нощта на 2023 година. Първите, които го посрещаме, един от първите сме тук. Готови ли сме? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Честита нова година, София! Годината е 2023-та! Всички, които имат гаджета, имат най-хубавите гаджета вече. Красиви!